Това до мен е Peugeot 406 от 2001 година и в днешното видео ще разберем дали ще стигнем от София до Виена с един резервоар. Уловката се намира под предния капак, където вместо двойка дизел ни очаква 3-литровият 6-цилиндров V-образен двигател на Peugeot, разработен през 90-те години. Това е въпросният двигател, разработен от Peugeot и Porsche в края на 90-те години. Porsche спомагат за доработката на цилиндровите глави, както и за софтуера на мотора и успяват да изкарат от него 207 конски сили и близо 300 Нм въртящ момент, без помощта на никакви турбокомпресори или механични компресори. Тези числа могат да ви се струват малки по днешни стандарти, но имайки предвид ерата, през която е разработен този двигател, са изключително впечатляващи. Имайки предвид, че колата е на близо 25 години, мога да ви кажа, че усещането зад волана е изключително приятно. Колата ускорява бързо, колата е маневрена, колата е доста пъргава и като цяло е едно голямо удоволствие за шофиране. Така, сега колата успя да събере 54,27 литра, като в резервоара имаше някъде около 20 литра, така че общото количество, което разполагаме е 74 литра. Стрелката за бензина е доста над максимума, така че предстои да разберем какво ще стане. Ще се включим някъде от границата с Сърбия. Така, правим първо включване от сръбската граница. Резервоарът все още е на макса, може би много малко да е паднало. Километрите, които ни остават според борд компютъра, са 900, което е доста добре. На нас ни трябва само, че около 940, за да стигнем до Виена. Става все по-интересно и по-интересно дали ще стигнем или не. Преминахме успешно сръбската граница и сега се насочваме към 6-часовото, 6 часа и половина пътуване в Сърбия. Така че ще правим включване от време на време. За момента ситуацията изглежда доста добре, 900 км ни остават като рейндж, пък нас ни трябва около 940. Що казвам, че е добре това, защото борд компютъра никога няма ти каже с точност, че ти остават еди колко си километра и ще свърши бензина. Винаги има някакъв резерв, който не е написан и ние разчитаме общо взето на него, за да стигнем. Това е първата наша по-сериозна спирка. Спряхме тук в една сръбска скара. Колата се държи добре за сега. Да видим дали ще успее да стигне почти същи километри. Пише на борд компютъра, които ни остават, така че за сега сме добре. Продължаваме напред. Що подминахме Нови Сад. На борд компютъра в момента показва 650 км, че ни остават. А на нас ни трябват около 630. Така че нещата са доста близки. След около 100-150 км някъде ще стигнем границата с Унгария при Суботица и след това продължаваме покрай Будапеща и минаваме покрай Братислава и сме в Виена. Се включим от границата с Унгария. Ами преминахме успешно унгарската граница, там не снимах, понеже малко така ни проверяха за забранени субстанции, не намериха такива. Поне там, където гледаха. В момента ни остават около 380 км до Виена, а на борд компютъра пише нещо много хубаво и това е 550 км. Мисля, че имаме реален шанс да стигнем вече. Изключително икономично шофиране, затова отнема малко повече време. Средната ни скорост е някъде около 90 км в час. Резервоарът ни е малко над половината. Като си има предвид, че на тази кола резервоарът не е точно линеен. В смисъл, под половината резервоара започва да свършват доста по-бързо, отколкото над половината, съм го забелязал. Не знам защо е така, но просто така са го направили. Предстои да се включим отново, след като минем още някой друг километър.
Включваме се малко след края на Будапеща. Според бордкомпютъра ни остават около 350 км, 370 даже станаха тук що. Но това е, защото се движиме с 100 км в час на надолнище. Нас ни трябват около 250 за да стигнем, но както виждате заваля и дъжд, така че разходът ще се дигне още малко поради това, че колата трябва да изразходва повече енергия, за да спазва същото сцепление. Предполагам, че с тази ниска скорост, която се движим ние, няма да има някаква голяма разлика, но все пак съм сигурен, че оказва някакво малко влияние. Ще се включим, когато наближим границата с Австрия. За сега нещата се движат добре, имаме реален шанс според мен да стигнем, но както ви казах преди малко, никога не вярвам на този бордкомпютър, понеже тази кола 2 пъти остава без бензин на магистралата. Се видим на границата с Австрия. Спряхме за последна спирка на една унгарска бензиностанция с едно KFC и искам да ви кажа, че колата се движи перфектно, няма никакви проблеми, тъй че последните 200 км очакваме сега да минем и да видим дали ще стигнем. Официално влезнахме в Австрия и Виена е право пред нас по ето тази магистрала А4. Така, положението с горивото. Малко под четвърт резервоар сме, което означава, че ни остават около 15 литра. Трябва да минем още около 100 км, а пък рейнджа, който ни дава колата на бордкомпютъра, е 150 км. Така че отново нещата ще опрат явно до последния момент. В момента се намираме в покрайнините на Виена. Реално ни остават още около 30 на километра. И положението е следното. Почти ни е светнала лампата за бензина. Съвсем малко ни остава. Може би половин чертичка имаме. И разстоянието, което ни казва, че може да изминем, в момента е точно 100 км, което включва и резервата. Не знам как ще се справим, но предполагам, че имаме шанс да стигнем. Имаме едно ОМВ, се опитаме да стигнем до него. Ще се срещам направо там или като светне лампата за бензина. И така, дългоочаквания момент току-що настъпи. Лампата за горивото, както виждате, току-що светна. Остават ни около 60 км според бордкомпютъра, което е съвсем приемливо, защото на нас ни трябва само 5, за да стигнем до бензиностанцията. Наложи се да мина първо през хотела и след това да ходя да зареждам на всичкото отгоре, защото човекът, който трябваше да ни даде ключа от стаята, трябваше да тръгва и ни се обади да отидем малко по-ранече колко можем. Всичките изчисления за горивото, което сме изразходвали, за средния ни разход, за времето, което сме пътували, за средната ни скорост, мисля да ви покажа малко по-натам, като се приберем в София, понеже в момента сме абсолютно изтощени. Шофирали сме над 13 часа днес. Минали сме близо 1100 км почти без да спираме. Спряхме само за един обяд. Когато се върнем в София, мисля да ви разкажа малко по-подробно за всичко, което се случи, но съм наистина изненадан, че това предизвикателство въобще се случи и че успяхме да го изпълним успешно. Ако трябва да съм честен, мислех, че малко преди Виена ще ни свърши бензина. Затова и бях набелязал една бензиностанция там, но в крайна сметка, като видях, че стигна, просто продължихме напред. Дойде време да поговорим за резултатите от пътуването. Изминахме малко над 1000 км или с точност 1028.
Средната ни скорост е 85 км в час, а средният ни разход е около 7,5 литра на 100. Резервуара на Peugeot събира 70 литра, като ние успяхме да налеем вътре близо 80. Времето за пътуване е 14 часа, като 2 часа от тях спирахме за почивки, т.е. около 12 часа чисто шофиране. Какво успяхме да докажем с това предизвикателство? Успяхме да докажем, че един двигател, който е известен с това, че харчи като руски олигарх в студентски град в началото на прехода, може да бъде икономичен, ако шофьорът зад волана има лек крак и знае как да шофира икономично. Благодаря ви много, че гледахте и ще се видим в следващия клип.